И може да звучи расистко, може всичко да е, но само араби. Само араби, които продават, които се инсталират тук и не им пука, и предимно жени и деца, защото видиш ли, закона защитава жените. Нямаш право да й кажеш каквото и да било. Ето вижте. На място се бъркат коктейли, което е в разрез с всякакви хигиенични норми. Едва ли някой от тея всичките декларира нещо и прави и плаща данъци. Ето, може да си направите сметка. А да не говорим за всичката измит, която е на метрото. Продавачите на наркотици, такива дребни измамници, наркомани, които чакат, тебнат нещо само да видят и да се случи, да си изкарат парите. Ето, сами виждате. Това е една от най-големите забележителности. Огледалото на Марсилия. Тавана е огледален. Само че внимавайте, ако идвате в Марсилия, защото точно отсреща е метрото и тук е избирката на всякаква измет.